Избраха ме за секретар на Съюза на средните графици. И като в качеството ми на секретар, аз съм участвал в обсъждането на идеята да се промени стария ръкопис. Така че аз съм запознат професионално с буквата, ролята на буквата и така нататък, и съм участвал. А като нелегален, аз писах, нямах пишуща машина, нямах нищо, аз съм писал само на новия език. Тъй като го познавах, специалист съм и на никакъв друг език. С изключение на личната ми карта, която беше фалшива. Там само портрета ми е верен. Всичко друго е неверно. А разбира се, ръкописа беше този, който господстваше тогава и не можеше в един нелегален документ аз да пиша на новия правопис. Но всичко друго, което съм писал, в това число и първия позив за защита на евреите, съм го писал по новия правопис.